Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате на нашата електронна поща, скъпи приятели. Тихомир Николов ни връща назад в годините към 2008 година и катастрофата на Нелсън Пике в Сингапур. Като въпросите, които задава, са свързани с това дали в крайна сметка инцидента, който предизвика Нелсън и който донесе победата на Фернандо Алонсо, не би трябвало да се разглежда като една от многото отборни заповеди, каквито сме виждали във Формула 1, винаги критикувани, но винаги съществували. В крайна сметка Алонсо така или иначе не стана световен шампион. Защо по един или по друг начин, ако Пике е бил жертва, след това не успя да си намери място в нито един друг отбор? В крайна сметка тези събития не повлияха, кой знае по какъв начин, на развитието на шампионата. Значи, ще започна отзад напред. Не съм съгласен, че не повлияха на развитието на шампионата през 2008 година, това, което се случи в Бахрейн, защото аз няма да забравя и моят разговор с Фелипе Маса в времето, в което той беше първи му сезон всъщност в Уилям, след като напусна Ферари в Китай. И Фелипе ми каза, че това е едно от състезанията, в които той загуби титлата през 2008 година. Другото състезание, примерно Унгария, където получи повреда в двигателя. Така че събитията в Сингапур имаха влияние върху крайния резултат. Но това е едната страна на въпроса. Другата страна на въпроса в цялата тази история от 2008 година е наистина много интересна и тя е свързана с първо от една страна самото разкриване на цялата завера, от друга страна цялото информиране. Защото може би остава винаги в сянка факта, че идеята за цялостното развитие на това състезание е на Нелсън. На Нелсън старши, на Нелсън младши, т.е. на семейство Пике. И когато на следващата година Бриаторе искаше да уволни Неосиньо, защото не беше доволен от резултатите, които постига, Нелсън старши, много близък приятел на Бърни, го заплаши, че ако това бъде направено, т.е. ако той уволни сина му, ще разкрие цялата история. И точно така стана, защото Бърни предупреди Бриаторе да запази Неосиньо още една година, но Бриаторе, тъй като беше много-много над нещата, го уволни. Най-интересният аспект от цялата ситуация е следния, че първо Фелипе Маса, например, ми каза, ние вечерта всички знаехме, че нещо не е наред, че там нещо беше нагласено, че той се удари точно в момента, в който Фернандо вече беше направил смяната, че излизаше на първо место и състезанието изгледаше нагласено. Не можехме да го докажем. В момента, в който стана ясно, че събитията са се развили точно по този сценарий, нали, победата отиде при Алонсо и при Рено, много интересен факт беше този, че Алонсо, твърдейки вечерта, че то абсолютно не беше наясно с цялата ситуация, а Макс Мозли го подложи на детектор на лъжата и той също доказа, че Фернандо може би не е знал сега или е бил изключителен артист. Но при всички случаи идеята и цялото развитие на нещата е от Неосиньо Пике като възможност отбора да спечели победа през въпросния сезон. Те не бяха в перфектна форма след 2007 година. 2008 за тях не беше добър сезон, а трябваше да направят нещо за спонсорите и така нататък. Но хората, които всъщност знаеха най-много за развитието на цялата ситуация, бяха Бриаторе, със сигурност, който получи, помните, след това до животна забрана да влиза, тя беше вдигната и така нататък, но другия човек, който участваше много активно в изграждането на стратегията, включително с момента, в който Неосиньо се удря в мантинелите в Сингапур, беше Пат Саймънс. А Пат Саймънс след това се издигна, помните си, до миналата година беше една от десните ръце на Рос Браун в формирането на правилата и изобщо в управлението на целия спорт. Което за мен също е малко странно, но нещата във Формула 1 винаги са различни. Що се отнася до това дали този инцидент може да се смята за някаква форма на отборни заповеди? В някаква степен може би да, но по-скоро, и пак казвам, идеята не е на отбора. В случая Неосиньо не е жертва, а Неосиньо е носител на идеята. Това е което винаги остава малко в сянка. Окей, Бриаторе винаги е склонен да приеме всяко едно решение, което ще му донесе успех. Това е от времето в Бенетон, във времето в Рено и така нататък. Голяма част от тим шефовете са с подобен тип мислене. Но ситуацията тук
Нали, от една страна е наистина странна и от друга страна, за мен най-тъжният ефект от всичко това е факта, че Фелипе и Ферари тогава направиха онази грешка. Аз спомням, аз бях на това състезание и по уникален начин наистина се развиха нещата с системата за зареждане и така нататък. Просто част от фолклора във Формула 1 винаги ще остане тази надпревара. Но е жалко, защото в крайна сметка това само демонстрира, че има и подобен тип действие и мислене във формулата, което е факт. Но тогава го видяхме на яве. И така бих отговорил на този въпрос и на тази тема, която е наистина много, много интересна от 2008 година. След това си спомните, Алонсо спечели безапелационно вече в Япония. И нещата тръгнаха в един малко по-различен план. Но факт е, че това беше една много, много интересна история, за която пак връщайки се на този разговор с Фелипе Маса, защото Фелипе беше един от така големите герои в 2008 година във Формула 1. После Пат Саймънс беше шеф на Фелипе в Уилямс. Аз го питах: Фелипе, ти говори ли с Пат Саймънс за всичко това? И той каза: да, говорих, но това ще стане само между мен и него. Никой няма да кажа какво му казах и какво в момента, нали, разсъждаваме и говориме, когато сме заедно в отбора на Уилямс. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.